Под засилена полицейска охрана в Русе пристигнаха бюлетините за предстоящите избори за народни представители. 213 хиляди са в последната палета, която беше, там е допечатката от 5000 бюлетини. Освен това докарахме протоколите, черновите и книжа други за секционните комисии. Заради машинното гласуване се очаква да са нужни по-малък брой хартиени бюлетини. Ние заявяваме повече бюлетини, около 10%. Тази година заради машинното гласуване не можем да предвидим колко от избирателите ще гласуват машинно и колко ще изберат да гласуват с бюлетини. Така че, за да сме сигурни, че можем да покрием абсолютно всички секции, се поръча и тая допечатка. Продължава набирането на заявления за гласуване на лица, поставени под карантина, както и на болни в COVID-отделенията, като се очаква да бъдат разкрити общо 7 секции за тези избиратели. Правят се списъци от ръководителите на лечебните заведения и съответно от подалите заявления за карантинираните. Ние проверяваме всеки ден тези, които са подали заявления, дали наистина са под карантина или изолация, и на 31-ви, като приключи подаването на заявлението, вече ще знаем и колко ще бъдат. Очакваме да са около 7, но това е твърде прогнозно за да... 7? COVID секции. Очаква се машините да пристигнат в събота. Ще има онлайн обучение на секционните комисии, като в първата част обучението ще бъде по хартиените протоколи, във втората част ще бъде относно машинното гласуване. До момента в областта са разкрити 330 секции, като 212 от тях са в община Русе.